Тази седмица президентът Доналд Тръмп обяви пред света дългоочаквания си план за Близкия изток, наречен с гръмкото име «Сделката на века». Това наистина може да се окаже сделката на века, но за него самия и за неговия приятел, израелския премиер Биби Нетаняху. Защо? Защото в момента, в който беше обявен този план, Доналд Тръмп е в процедура по импичмент в Сената, а на Биби Нетаняху в същото време Кнесета му гласува имунитет. А в същото време и двамата се готвят за избори, тъй като и в Израел, и в Съединените щати тази година има избори и те двамата са в предизборна кампания вече. Така че за тях това е идеален план. Палестинците отхвърлиха този план. Това е разбираемо. Те са отхвърлили преди това много други по-добри предложения, така че беше очаквано да има такава реакция. Въпросът е дали някога палестинци и израелци могат да се разберат и могат да живеят в мир. Преди, когато бях млад, наивен и романтично настроен, смятах, че е възможно при някакви обстоятелства, в някакъв момент, едните и другите да намерят решение. Но тогава, освен че бях млад и наивен, още не бях отишъл на едно специално място, което крие отговора на този въпрос. Пещерата Махпела в Хеброн. Това е една много сакрална пещера, както за израелците, така и за палестинците, защото там е погребан техният праотец Авраам. Кой е Авраам и защо? И едните и другите го наричат свой общ прародител. Затова трябва да се върнем 4000 години назад, в библейско време. Авраам, когато евреите наричат Аврахам, а арабите наричат Ибрахим, е този, на когото Бог обещава ханаанската земя, обетованата земя. Тази земя, за която и до ден днешен спорят, бият се, умират. Той бил женен за еврейката Сара. Но тъй като Сара била много възрастна и не можела да дари Авраам с наследник, той взел египетската наложница Агар, която била млада и веднага го дарила с син. Това е Исмаил. Но после станало чудо и Сара също забременяла. Тя също родила син и този син нарекли Исак. От тези двамата тръгват двете големи племена. От Исмаил се пръкнали бедуините, които заселили арабските земи, а от Исак евреите. Когато Авраам умрял, двамата братя го погребали в пещерата Махпела. Но след това веднага се скарали кой ще наследи бащините земи. И така до ден днешен и едните и другите размахват ту Корана, ту Библията като нотариални актове. Но да се върнем в пещерата Махпела, където се крие отговор на въпроса – ще има ли мир някога? Пещерата в Хеброн се нарича Патриаршеската пещера, защото там под един малък купол лежи гроба на Авраам. Това място е свещено и за палестинците, и за израелците. Затова е разделено на две, с два входа. От този вход влизат арабите, защото това е джамия. А от този вход влизат евреите, защото това е синагога. И от синагогата, и от джамията има по едно прозорче, което човек може да погледне към гроба на Авраам. Но откъдето и да влезнете, от което и прозорче да погледнете, освен гроба на Авраам, ще видите нещо много странно. Върху гроба е спуснато
огромно, дебело, армирано стъкло, което предпазва от тази страна или от тази страна да не хвърлят камъни. Защото се оказва, че наследниците на Аврам се замерят с камъни, с прашки, понякога дори се стрелят пред тези прозорчета. Когато видях следите върху това армирано стъкло, разбрах, че тези никога няма да се разберат. Никога, никога, никога. Да, може временно да сключат примирие. Може дори да подпишат договор, който да трае една, две, пет или сто години. Но после всичко ще започне от начало. Отново кръв, отново война. Никога няма да се разберат. Защо? Защото ако двама братя се бият над гроба на баща си, те са прокълнати за вечни времена, никога да не намерят мир.